Здравейте! Предстои много интересно обучение на 29 октомври на тема електронни ваучери за храна и други ваучери с лектор адвокат Зорница Димитрова, данъчен консултант. Ще се разгледат важни въпроси относно внасяне на осигурителни вноски и данъци, а също и данъчни и осигурителни казуси, свързани с въвеждането на електронните ваучери. Защо да участвате? Ще чуете подробен анализ от адвокат Зорница Димитрова и ще можете да зададете въпросите си както директно, по време на обучението, така и предварително на нашата електронна поща. Ще имате възможност да научите за новите изисквания, за ползите за работодатели и служители, за отчитането им и още много полезна информация. Ще получите подробна презентация по темата един ден преди началото на обучението, заедно с линк за включване към платформата Zoom. До 18 октомври може да се запишете и да платите по намалена цена за участие. Също може да запишете за участие и още ваши колеги, които ще ползват отстъпка за следващ участник от една организация. Регистрирайте се и бъдете част от нашето обучение за електронните ваучери за храна с лектор адвокат Зорница Димитрова. Разширете вашите знания, за да избегнете потенциални грешки, които могат да струват скъпо на вашата организация. Очакваме ви на 29 октомври от 9 часа и 30 минути в платформата Zoom. Сигурни сме, че обучението ще ви бъде много полезно.